Месечен хороскоп за август 2026 за всички знаци. Нека започнем. Август поставя Овена между силни реакции и нужда от по-точен подход към хората. Печелите, когато не бързате да надделявате, а превръщате импулса в ясно действие. В началото на месеца изпъкват теми като личното пространство, взаимността и начинът, по който отговаряте на чужди очаквания. Възможни са разговори, привличания и напрежения, които изискват повече такт, отколкото натиск. Професионално месецът носи инициатива и смелост, но изисква една истинска първа задача. Партньорските отношения няма да се подобрят само с правота или бърза победа в спор. Енергията е висока, затова рискът е да карате тялото си като машина без пауза. Действайте смело, но не прескачайте етапи. Август ви носи сила, когато посоката е избрана съзнателно, а не продиктувана от моментен изблик. За телеца Август проверява кое наистина заслужава защита и кое вече ви държи на място. Сигурността идва чрез разумни промени, не чрез упорито стискане на стария ред. Първите дни могат да осветят дребни, но натрупани несъответствия в отношенията, разходите, работата или домашния ритъм. Нещо може да наруши удобството ви и точно там да се появи полезният сигнал. Организмът ви ще се чувства по-добре при прост и обитаем режим. Спокойствието в любовта е ценно, стига да не се превръща в инат. В работата заложете на постоянство, качество и довършване на започнатото. Пазете важното, но пуснете онова, което вече е променено. Твърдостта ви работи най-добре, когато не е автоматична защита. Август е бърз за близнаците, с много идеи, разговори и смяна на темпо. Предимството ви не е да отворите още посоки, а да дадете форма на най-важната. Месецът започва с повече съобщения, срещи, кратки пътувания и решения, които искат бърза реакция. Възможно е да получите прекалено много сигнали наведнъж и да смесите любопитството с истински приоритет. Писане, маркетинг, продажби, обучение, мрежи и работа с информация могат да донесат силни резултати. Думите ще отварят врати, но само последователността ще ги задържи отворени. Умът ще тича напред, а тялото може да изостава. Останете подвижни, но не се раздробявайте. През август любопитството ви носи полза, когато завършва с избор, график и реално действие. Ракът влиза в август с по-силна чувствителност и нужда да пази личното си пространство. Грижата ще ви помага само ако е придружена от ясни думи и здрави граници. Ранните дни на месеца показват кое ви дава сигурност и кое тихо ви изтощава. Семейни теми, спомени, близки отношения или въпроси около дома могат да станат по-чувствителни. Емоционалната сигурност е важна, но не бива да се търси чрез контрол върху атмосферата. Тялото ви ще реагира силно на средата. Настроението не трябва да управлява професионалните ви решения. Пазете се, без да изчезвате. Август ви подкрепя, когато грижата се превърне в ясна рамка, а не в затваряне срещу света. За лъва, август носи видимост, желание за изява и нужда от честно признание. Впечатлявате най-силно, когато не доказвате стойността си, а я показвате чрез качество. Първата част на месеца поставя на преден план присъствието ви, творческите идеи и начина, по който искате да бъдете видени. В отношенията може да проличи къде гордостта прикрива уязвимост. Имате нужда от топлина, внимание и уважение, но молбата за тях не трябва да се превръща в сцена. Жизнеността ви се възстановява чрез чисто изразяване, движение и радост. Лидерство, творчество, представяне на идеи и публична активност са силни теми през август. Покажете се, но останете верни на същината. Август ви прави убедителни, когато увереността идва от добре свършена работа, не от аплодисменти. Август носи на девата много детайли за подреждане и силна нужда от метод. Точността ще ви служи, ако поправяте важното, вместо да превръщате всичко в задача. В първите дни може да има много отворени нишки. Съобщения, работа, здравни навици, процедури и малки неефективности. Средата на месеца усилва желанието да действате, но не всяка дреболия заслужава еднаква енергия. Професионалната зона е продуктивна за ревизии, системи, програмиране, анализ и подобряване на процеси.
В отношенията ще тежат и казаните, и премълчаните думи. Нервната система иска примирие. Прецизирайте онова, което има ефект, и оставете останалото. Август ви помага, когато редът намалява тревожността. Август изпитва везните там, където мирът е бил пазен чрез отлагане. Хармонията ще бъде истинска, само ако кажете на време какво приемате и какво не. Началото на месеца показва къде сте се приспособявали прекалено много, за да няма конфликт. Чарът и дипломатичността ви са силни, но не могат да заменят границите. Умението ви да посредничите е плюс, стига да не отлага решението. Нежността има стойност, когато не прикрива истината. Умората може да идва повече от колебание, отколкото от броя задачи. Използвайте такта си, за да кажете вярното, не за да го заобиколите. През август печелите, когато любезността върви заедно с ясна граница. Скорпионът преминава през август с дълбоки емоции, стратегически натиск и въпроси на доверие. Силата ви личи, когато насочвате интензивността, вместо да се затваряте в нея. Август започва с изостряне на теми около контрол, лоялност, желание и лични граници. Ще усещате много, включително недоизказаното. Но не всичко трябва да се управлява чрез мълчание или подозрение. Когато превърнете напрежението във фокус, професионалните резултати могат да бъдат добри. Доверието е централният изпит в близките отношения. Натрупаното трябва да излиза от системата, иначе тялото ще го преведе като скованост, безсъние или фиксирани мисли. Останете дълбоки, но не непроницаеми. Август ви дава влияние, когато истината е казана чисто, без игра на сила. За стрелеца, август носи движение, покани и желание за по-широк хоризонт. Предизвикателството е да изберете смислена посока, вместо да гоните всяка възможност. Месецът тръгва с нужда от пространство, нови гледни точки и по-свободно мислене. Може да има покани, идеи, пътувания или стимули, които разширяват полето. Енергия има, но тя се нуждае от ритъм. Разширяване, обучение, съдържание, стратегии и нови контакти са благоприятни теми. Свободата и присъствието трябва да намерят общ език. Тръгнете надалеч, но с избран маршрут. През август свободата ви носи резултат, когато има цел, срок и поне една завършена стъпка. Август поставя Козирога пред отговорности, натиск и нужда от пренареждане. Резултатите идват, когато дисциплината е инструмент, а не тежест, която носите мълчаливо. Още в началото може да изплуват натрупани срокове, контролиращи динамики или товар, който отдавна сте приели за нормален. Не е нужно всичко да се избутва само с воля. Професионалният сектор е централен и може да донесе важен напредък. Практичната компетентност не замества емоционалното присъствие. Тялото ще покаже кога натискът надвишава конструкцията. Стройте с метод, но не се втвърдявайте. Август вас подкрепя, когато реализмът пази силите ви, вместо да ви прави недостъпни. Водолеята преминава през август с нужда от умствена дистанция, визия и независимост. Ясният поглед ще ви помага, ако остане свързан с хората, а не се превърне в изолация. Още от първите дни по-лесно виждате модели, системи и отношения, които вече не работят добре. Може да поискате повече пространство, по-малко шум и по-самостоятелна позиция. Близостта има нужда от честност и участие, не само от умни обяснения. Благосъстоянието зависи от управлението на умствените стимули. Анализ, иновации, технологии, системи и нестандартни решения са силни полета за действие. Вземете перспектива, но останете достижими. През август независимостта ви е най-силна, когато избирате съзнателно участие, а не пълно отдръпване. Август прави рибите по-чувствителни, но и по-отговорни към границите си. Да усещате много е дар, стига да дадете форма на решенията, думите и ежедневния си ритъм. Началото на месеца може да бъде емоционално пропускливо. Очаквания, отношения и чужди настроения минават през вас по-силно. В средата на август ще има подтик към по-ясни действия, но рискувате да се движите от объркване. Ако не се върнете към собствените си критерии, граници, сън и филтри ще бъдат най-полезната грижа за вас. Състраданието трябва да се различава от саможертвата. Въображението и чувствителността могат да станат реални ресурси, особено в творчески проекти, грижа, комуникация или консултиране. Усещайте, но не се разтваряйте във всичко около вас. Август ви подкрепя,
когато интуицията получи граници и прости действия. Това беше месечният хороскоп за август 2026 за всички знаци. Благодаря ви, че гледахте и до скоро в Астро Хороскоп.